Утре четвъртък в регионална библиотека Любен Каравелов ще бъде представена нова книга. Добър ден на Станимира Бакърджиева. Добър ден. Да, утре от 17:30 часа ще ни гостува доктор Радка Пенчева, която ще Да, утре четвъртък от 17:30 часа в Русенската библиотека ще бъде представена книгата на доктор Радка Пенчева «Страници и странници в българската култура». Книгата ще представи доцент доктор Владимир Донев от Великотърновския университет. Всъщност това е сборник, който включва 12 статии и студии, посветени на писателите Иван Кирилов, Панчо Михайлов, Димчо Дебелянов, Яна Язова, Ангел Карличев, Никола Агънски, Петър Габе, това е бащата на известната българска поетеса Дора Габе. През изминалите няколко години всъщност се навършиха кръгли годишнини на няколко български писатели, исторически личности, тези, които споменахме преди малко. Днес тяхното дело е забравено, а за времето, в което са творили, то е имало значение, оказало е благотворно влияние върху литературата и културата ни. Творбите им са били познати на българите, а днес не чак толкова. Именно забравата на тези творци е накарала авторката, доктор Пенчева, да събере написаното от нея за тях в тази книга. Страници и странници в българската култура има за цел да провокира интерес към творчеството и делото на тези писатели и личности и паметта ни за тях. Да, аз мисля, че наистина ще бъде една интересна среща. И да ни кажеш на финала няколко думи за авторката. Доктор Радка Пенчева е завеждащ къщата музей Емилиан Станев в град Велико Търново. Председател е на сдружение Емилиан Станев. Научните интереси са съсредоточени в областта на литературната история и критика, литературната мемуаристика и архивистика. Има публикации върху творчеството на Емилиан Станев, както и върху писатели, някои от които напълно забравени днес. Благодаря.